Ние всички сме виждали как растението покълва. Изучавали сме по биология как човешкият ембрион се образува след оплождането на яйцеклетката и как се оформя човешкото тяло. Виждали сме как човешкото тяло расте и се оформя. Но как може веднъж умрял човек с разложено на клетъчно ниво тяло, станало на прах, да възкръсне? Това е било открито на свети пророк Иезекиил и е описано в 37 глава на неговата книга. Биде върху мен ръката Господня и Господ ми изведе чрез духа. Тури ме всред полето, а то беше пълно с кости. И проведе ме около тях и ето имаше доста много кости по полето и те бяха съвсем сухи. И каза ми: Сине човешки, ще оживеят ли тия кости? Аз отговорих: Господи Боже, ти знаеш това. И каза ми: Изречи пророчество за тия кости и кажи им: Сухи кости, чуйте Словото Господне. Тъй казва Господ Бог на тия кости: Ето, аз ще въведа във вас дух и ще оживеете. Ще ви дам жили, ще направя да израсте на вас плът, ще ви покрия с кожа и ще въведа във вас дух и ще оживеете и ще познаете, че аз съм Господ. Аз изрекох това пророчество, както ми беше заповядано, и когато пророчествах, произлезе шум и ето движение и почнаха да се сближават костите, кост до своя кост, и видях, ето жили имаше на тях и плът израсна, кожа ги покри отгоре, но дух нямаше в тях. Тогава той ми каза: Изречи пророчество за духа, изречи пророчество, сине човешки, и кажи на духа: Тъй казва Господ Бог, дойди от четирите ветрове, душе, и духни върху тия убити, и те ще оживеят. И аз изрекох това пророчество, както той ми заповяда, и влезе в тях дух, и те оживяха и се изправиха на нозете си. Твърде голямо опълчение. По този повод и апостол Павел възкликва към цар Агрипа: Що? Нима вие за невероятно смятате, че Бог възкресява мъртъвци? Така на пророка е било открито как ще стане всеобщото възкресение в последния ден. В Стария Завет имаме свидетелства и за два уникални случая, когато живи човеци са взети на небето – светите пророци Енох и Илия. Безпрецедентни примери, каквито не се срещат дори в Новия Завет. Книга Битие. И ходи Енох по Бога и изчезна, понеже Бог го взе. Четвърта книга Царства. Както вървяха и се разговаряха по пътя, изведнъж се яви огнена колесница и огнени коне и ги раздвоиха един от други и Илия се понесе във вихрушка към небето. А в Новия Завет имаме свидетелства за 7 възкресения на мъртъвци. Най-напред, когато Господ изпраща 12-те апостоли на проповед, им казва: Болни изцерявайте, прокажени очиствайте, мъртви възкресявайте, бесове изгонвайте. Това е било нужно, за да се обори ереста на садокеите, които казвали, че няма възкресение. И самият Господ им е дал свидетелство, като когато го запитали за възкресението. При възкресението нито се женят, нито се мъжат, но пребъдват като ангели Божии на небесата. И веднага след това: Бог не е Бог на мъртви, а на живи. Възкресяване на Христос. Първи случай. Синът на наинската вдовица. И като се приближи, допря се до носилото, носачите се спряха и той рече: Момко, тебе думам, стани. Мъртвецът като се подигна, стана и почна да говори. И Исус го предаде на майка му. Втори случай. Дъщерята на Иаира. А той, като отпрати всички навън, я хвана за ръка и извика: Момиче, стани! И възвърна се духът ти. Тя веднага стана и той заповяда да й дадат да яде. Трети случай. Четиридневният Лазар. Като каза това, извика с висок глас: Лазаре, излез вън! И излезе умрелият с повити ръце и нозе в погребални повивки, а лицето му забърдено с кърпа. Други. Четвърти случай. Възкресението Христово, засвидетелствано от ангели.
И ето стана голям трус, защото ангел Господен слезе от небето, пристъпи, отвали камъка от вратата гробни и седеше върху него. Ангелът се обърна към жените и им рече: «Не бойте се, знае, че търсите разпятия Иисуса. Няма го тук. Той възкръсна, както беше казал. Идете скоро да убедете на учениците му, че той възкръсна от мъртвите, и ето преварва ви в Галилея. Там ще го видите. На, казах ви». Вие търсите Иисуса Назареца разпятия. Той възкръсна. Няма го тук. Ето мястото, дето бе положен. Мъжете им рекоха: «Защо търсите живия между мъртвите? Няма го тука, но възкръсна». А на света Мария Магдалина самият Иисус се явява след възкресението си, когато тя съкрушена от скръб седяла при празния гроб и плачела. И през следващите 40 дни възкръсналият Иисус се явява на своите ученици, утвърждавайки в тях вярата в Него именно като възкръснал от мъртвите. Защото именно вярата във възкресението на Иисус е основата и центърът, както казах, на нашата вяра въобще. Затова после апостол Павел убедително говори на римляните: «Защото ако сме сраснати с подобието на смъртта му, то ще бъдем съучастници и на възкресението». И към коринтяни: «Бог и Господа възкреси, и нас ще възкреси със силата си». Пети случай. Множество старозаветни светии. В Евангелието от Матей се казва: «А Иисус, като извика пак с висок глас, изпусна дух. И ето, храмовата завеса се раздра на две отгоре додолу, и земята се потресе, и скалите се разпукаха, и гробовете се разтвориха, и много тела на починали светии възкръснаха. И като излязоха из гробовете подир възкресението му, влязоха в светия град и се явиха на мнозина». Шести случай. Възкресяването на Тавита от св. Апостол Петър. Петър отпрати всички вън и като коленичи помоли се, па се обърна към тялото и рече: «Тавито, стани!» И тя отвори очите си и като видя Петра, седна. Той и подаде ръка, дигна я и като повика светиите и вдовиците, представи я жива. И тук завършваме първата част на повествованието, ако мога така да го нарека. И утре с Божията помощ ще продължим нататък. Христос воскресе!